както сте разбрали от заглавието, днес ще снимам на въпроси и отговори. Въпросите са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 въпроса има. И нека започваме. Вие всъщност, ако имате въпрос, очевидно това са от същите хора, очевидно имате много въпроси към мен, задавайте въпроси си под този клип. Под този клип задайте следващите си въпроси. Да. Но очакваме нови. Така, първият въпрос е от Gameplay GTA. Този е нов вече. Ще ме споменеш ли в твой клип? Какво да кажа, брат? Не мога да кажа. Майче няма да спомена. Аз вече ще споменах, тъй че... Така, следващия въпрос е от Кристина Ненчева, която пита: кой е любимата певица или певец? Любимата ми певица или певец? Любимият ми певец Майкъл Джаксън. Певица няма. Ще правиш ли клипове на някоя игра? От Христо Филипов. Да, мисля на Майнкрафт да правя. Така. Отговорих на въпроса на Христо Филипов. Сега е ред да отговоря на въпроса на Гергана Симеонова, която пита кой ти е любимия сериал? Пише бимия, ама любимия трябва да е. Понятно. В момента го дава този сериал, който започва в 14 и половина. 2 и половина. Почти, той е турски. Да. Интересен е. Но е доста дълъг и много бавно се развива. Така, Иван Крумов пита: кой е любимият ти влогър? Димица Христова, Емил Конрад и Божидар Иванова. Абонирайте се за Божидар Иванова. Не знам колко пъти вече го повтарям. Да, абонирайте се за нея. Няма да слагам линк в описанието, вие ще намерите. Показвал съм вие вече 2 пъти. Да. Следващия въпрос е от Димо Райков, който пита: коя е любимата игра на Talking Tom? Talking Tom Gold Run, радвам се, че попитам. Имаме на таблета. Сега не мога да ви покажа. И да. Това е любимата игра на Talking Tom, на която няма да мога да снимам, защото нямам нужната програма, с която да снимам. Това е. Но може да снимам на нея. Ще видим. Така, следващия въпрос е от Лилия Бонева, която пита: коя ти е любимата музика? Чалга, поп, рок, никаква. По принцип, любимата ми музика е поп и рок, но най-вече поп. Така, Миро Шишков пита, като Тани Шишков, така, не се обиждай, в каква програма снимаш? Миро, аз никаква програма не снимам. В началото си клипове снимах с видео, но сега мисля този клип да го обработя с видео, но снимам с камера. Но този клип ще го обработя. Да, скъпо. Така, този въпрос вече мина. Александър Илиев пита: ще правиш ли още епизоди на Познай коя е тази дума? Да. Така, и последния въпрос е от София Ден и нощ. София Ден и нощ. Ако не вярвате, вижте. София Ден и нощ пише тук. Ето, вижте коментара. София Ден и нощ, който пита: гледаш ли София Ден и нощ? Очевидно някакъв фен на София Ден и нощ. Не гледам София Ден и нощ. Не ми е от най-интересните. Да. Тук има Божидара Иванова. Под клипа е написал: и аз харесвам Майнкрафт, дори имам играта в таблета. И аз имах играта в таблета, обаче ми се изтри и всички хубави 15 свята поне ми изчезнаха. Беше ужасно. И да, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал.
Да, дайте палче нагоре, харесайте клипа. Лайк.